вече можеш да подкрепиш YouTube канала на Българска история. Повече информация ще откриеш в описанието на видеото. След отстъпването на съглашенските дивизии на гръцка територия в края на ноември 1915 година, войските на генерал Сарай се оттеглят към Солун и започват да укрепват града за упорита отбрана. Междувременно получават значителни подкрепления, като общата им численост през месец януари 1916 достига 213 000 души. През пролета те са вече 300 000 души, като в това число и спасената на остров Корфу попълнена и превъоръжена сръбска армия в състав от 6 пехотни и една кавалерийска дивизии. Артилерията пък достига до внушителните 1236 оръдия. От другата страна на фронта, от река Шкумбин в Албания до Бяло море, са разположени 310 000 български войници с артилерия от 506 оръдия, както и малобройни германски части. От река Шкумбин до Адриатическо море фронтът е зает от австро-унгарски войски. Взети са мерки за укрепване на позициите. Окуражени от липсата на решителни действия от страна на българите, през май 1916 съглашенските войски се съсредоточават в близост до гръцките граници. Френското командване предлага решително настъпление на Южния фронт, което да съвпадне с офанзивата на армиите на Антантата на другите фронтове. Генерал Сарай моли за значителни подкрепления, но британците отказват да осигурят такива. За да предотвратят евентуални нападения, на 26 май части на 7-ма пехотна рилска дивизия настъпват в гръцка територия и заемат удобни за отбрана позиции в района на Рупелското дефиле и в близост до Демир Хисар. Българското разузнаване определя точно силите на противника. В началото на месец август те наброяват 290 000 войници с 1278 оръдия, 120 000 английски, 90 000 френски и 80 000 сръбски. Една италианска бригада и 2 руски пехотни бригади са разположени в Солун и са на подчинение на генерал Сарай. Генерал Жеков осъзнава, че българските части са недостатъчни, за да изтласка противника от базата му на Балканите, но за да се облегчи отбраната, трябва да се скъси линията на фронта и да се заемат по-удобни позиции на гръцка територия. Германското командване е заявило, че одобрява идеята в началото на юли, но ненадейно препоръчва отлагане на старта на операцията. На 9 август противникът започва мащабна атака срещу българските 9 и 27 пехотни полкове, бранещи дойранската позиция. Коравите тракийци удавят атаката на съглашенците в кръв. В отговор, генерал Жеков ускорява подготовката на замислената операция. Първа армия на генерал Климент Бояджиев трябва да атакува 4-те сръбски дивизии пред себе си, да разбие противника и да заеме за отбрана линията от западния бряг на Островското езеро, село Жерви, Горно Родиво, Струпино, Сборско. Заповедта е дадена на 14 август, а бойните действия 2 дни по-късно. Дясното странично прикритие трябва да достигне линията на планината Вич, Брезница, Биглища. Основната атака е поверена на 8-ма дивизия на генерал Митов, която трябва да овладее линията Суровичево, Чеган, Горно Родиво. На 3-та дивизия на генерал Рибаров е възложено да направи демонстративна атака, да прикове противника пред себе си и да помогне на 8-ма дивизия. В резерв на армията е и 15-ти пехотен Ломски полк. Балканската дивизия настъпва енергично, но е спряна от бесните контратаки на Шумадийската дивизия. Дясното странично прикритие бързо достига обектите си. Полковете на генерал Тодор Митов започват устремено своето напредване и на 18 август спират в подножието на Малка Нидже. В началото на настъплението, при атака на сръбска укрепена позиция, настъплението по хлъзгавата трева на височината е невъзможно. Тогава една рота от 10-ти Родопски полк събува ботужите и бойците се хвърлят на нож боси. На 19 август българските войници се изправят пред окопите на противника на гребена на Малка Нидже и Чеган.
Между 20 и 24 август родопци и шейновци водят ожесточени боеве в района на Пътеле и манастира Свети Спиридон. В същото време с енергични действия 11, 12, 51 и 56 полк достигат до Метеристепе и Чеган. В боя е въведена и първа дружина от 15-ти пехотен ломски полк, която е насочена към кода 1500, връх Чеган. Същинската атака започва в 2 часа 24 август. Под прикритието на нощта ломци настъпват в пълна тишина, но скоро противникът усеща присъствието им и открива ожесточен огън. Българите атакуват на нож и след кървав ръкопашен бой достигат до главната позиция на сърбите. Следва финален щурм и Чеган е превзет. Много от ранените умират, завещавайки на бойните си другари да победят и да отмъстят за тях. Оглеждайки се, войниците разбират, че всичките им офицери са убити или тежко ранени и че са почти обкръжени. Ломци се вторват отново на нож, разкъсват обръча около себе си и се оттеглят. Българското командване преценява, че не разполага с достатъчно сили, за да постигне решителен пробив в разположението на противника и заповядва прекратяване на бойните действия. В хода на операцията Първа армия завладява 2500 квадратни километра и овладява Лерин и селата Екшису, Арменохор, Баница и други. Загубите са 5468 убити и ранени. Макар и неуспешна, Чеганската операция е пример за храброст и самоотверженост, а бойният химн на ломци ни напомня за техния подвиг. Чеган, Чеган, ти помниш ощ, ората страшни в тая нощ, кога дружина сал една с кървав нож до теб стигна.